Здравейте! Днеска е ден 6 от борбата ми срещу хазарта. Не ми е по-спокойно в никакъв случай. Може малко по-концентриран да съм, но реално проблемите си остават. Борбата я загубих. Болката е непоносима. Та, това, което иска да говорим, че все още ми минава през ума какво трябваше да направя, за да има някаква прогресивност в самия ми хазарт. И как да ги доспея. Не се получаваше и не се получава дори сега да го измислям. Първо, толкова страх никога не съм изпитвал. Те не само контролираха парите ми, но те контролираха и страха ми. Второ, бях излезнал от всякаква координация. Тоест, самонараняване. Да, имаше. Защото на кой би му се искал да живее като провал. Толкова пъти съм искал даже и да умра. Но реално пак се го кажа. Ако умра, кой се изплати щетите, които съм направил? Ако се самоубия, дали това ще е решение? Не. Няма как да се получи това. Четвърто. Винаги съм искал спокоен някак си живот. Не точно с хазарт. Но пето, но както съм влязал, трудно се излиза. Не говоря, че някои не могат само със щракане да се откажат. Просто парите, които съм ги изкарал с труд, за тях ме боли. Пето, не можах да помогна на никой. Никак. Но също време съм давал сумата и заеми, от които нито не ми се върнал. Нито един. Представете си с какви хора съм държал. Шесто. И да се стегна. Болката наистина остава за цял живот. Независимо, че си изпута на края и креята, няма как да го спра. Мисленето за провалите ми, за това колко бях щастлив преди хазарта, за това какво съм вършил преди хазарта, за това колко време съм имал преди хазарта. Не си заслужава. Липсват ми и хубавите моменти наистина от това, когато бях вложил самото си време в фитнес, примерно, или в правене на страници, или в снимачни площадки. Пак по-позитивно някак си. Не знам. Не казвам, че съм преклонат. Но казвам, че са просто имам лош късмет. Не казвам някой, че ми е виновен за това, което сам допуснах.
съжалявам, че в общи линии казах, че вие идвате да се да ме гледате мен. Защото реалността е такава. Вие не идвате. Днеска забелязах, че имало само 7 или 8 гледания. Никакви абонаменти. Никаква мотивация чрез коментари. Сякаш бях невидим. Заболявам. Не, че нещо ще промени това. Но се опитвам някак да се мотивирам, за да продължа. Това е като рулетката. Но започвайки надолу, си върви се надолу. Не знам. Иска ми се да съм по-свободен към всички неща, които се случват. Но същевременно се провалям. Във всяко едно отношение. Хора от други страни са се държали по-добре с мене. Но каква е логиката? И да кажа, че ако отида в църква, нещо ще бъде по-различно. Не. Човек не се променя чрез това дали е кръстен или не, дали е мюсюлманин или християнин. Не. Той си остава един и същ. Не знам какво трябва да стане, за да се променя. Реално, колкото и хора да говоря, моето мнение си е мое. И нати сме. Но поне сме хора. Тъпото е, че все пак колкото да загубиш първата година или първите месеци, ще е по-лесно да ги откажеш. Доколкото, когато стигнеш 20 или 30 хиляди, тогава вече е критичната. Аз стигнах и 70 хиляди, представете си. Не знам на какво съм се надявал. Животът е загадка за мене. Тоест, хазарта винаги печели, нали? Поне при мен е така. Опитвах се. Без него също не става. Как? Не виждам някакъв си начин да наваксам парите, които ги дължа. Поне за бързите кредити, как се вика. Предсакан съм яко. Не знам, трета работа ли трябва да почна. Направо да не спа с дни. Тогава ме започва тялото да трепери от умор. И съзнанието започва да се върти. Това също не е нов вариант. Но наистина, ако можех да се самоубия, ще сигурно да е по-лесно. Но, както казах, законите са закони и са твърде много. Не мога да оставя някой да плаща за моите грешки. Но поне да имаш някакъв поне малко шанс. Извинявам се, това е трети път. Не съм известен. Не съм някой да кажеш този го знаем от някъде. Не. Аз съм просто обикновен цивилен, който се опитва да върне нещо, което не може да върне.
и да си мечтая за предишни дни, пак не мога да ги върна. Единственото, което мога да направя, да продължа с мълчанието си и да работя повече. Ден 6. Съгревка. Усъвиме в ден 7 какво ще е. Чао, чао. От мен.